Здравейте, аз съм Илко Биров. Добре дошли на моя курс по китара за начинаещи. Първи стъпки в китарата. Днес ще си говорим за 3 неща. Първо, кои са частите на китарата. Второ, какво ви е нужно за да започнете. И трето, някои основни упражнения за загряване. Да започваме. Първо, частите на китарата. Китарата има тяло, струнник, долен мост, струни, резонаторен отвор, гриф, пракчета, горен мост, глава на грифа и ключове. В този курс ще свиря на акустична китара тип Western. На нея може да се свири с перце, така наречения flat picking. Или пък с пръсти, така наречения finger style. Другият основен вид акустична китара е от типа класически или класическа китара. Разликата между Western китара и класическата китара е, че при класическата китара грифът е по-широк и имаме 3 найлонови струни, за разлика от 6 метални, които са на всяка стандартна Western китара. Второ, какво ви е нужно за да започнете да свирите? Най-важното е китара, след това перце, после тунер и накрая метроном. Защо е важен тунерът? Тунерът е устройство, което ползваме всеки път, когато седнем да свирим. Важно е да проверяваме дали китарата е настроена, т.е. дали всяка струна отговаря на нотата, на която трябва да бъде настроена. Наскоро открих приложение за телефон, което комбинира тунер и метроном в едно. Той се казва Guitar Tuner. Ще сложа линк за него в описанието на това видео. Струните се броят от най-високо звучащата до най-ниско звучащата. Тоест, тази е първа и тази тук е шеста. Струните се настройват както следва, от първа към шеста. Ми, си, сол, ре, ла, ми. На английски буквите ще са E, B, G, D, A, E. По този начин настройваме китарата и всеки път, когато сядате да свирите, ви препоръчвам чрез Guitar Tuner или който и да е друг тунер да проверите дали струните отговарят на тези ноти. Метрономът е много важно устройство, също, защото той ни помага да се учим да свирим ритмично и без да избързваме или забавяме. Трето. Няколко основни упражнения за загряване. Така, преди да започнем да свирим, е важно да сме с изправен гръб. Важно е да си напомняме, че трябва да сме изправени и че трябва ръцете ни да са разположени свободно върху инструмента ни. Единственото място, където има натиск, е във върховете на пръстите, никъде другаде. И ако по време на свирене вие усетите напрежение или стягане или лека болка дори, веднага спирате и просто размествате. Първото упражнение се нарича ръкоход с 2 пръста. За да започнем да го свирим, правим thumbs up, слагаме палеца зад второто пракче. В случая, като казвам второто пракче, имам предвид металната пластинка, буквално пракчето. Но, когато говорим за първи прак, втори прак, трети прак, имаме предвид тези позиции. На английски се наричат frets, така наречените фретове. Но в случая поставете палеца си в thumbs up позиция, леко хоризонтално, зад втората метална пластинка. Искам да си разположите пръстите ето така. Това е позицията, в която пръстите ви в общи линии стоят върху грифа. Независимо дали ще използвате даден пръст, е добре винаги те да са тук на стендбай, готови да бъдат използвани.
Първото упражнение звучи така. Това е основата на ръкохода с два пръста. Има два варианта за изпълнение. Има вертикално, нагоре по струните, т.е. от първа до шеста, и хоризонтално от първи праг чак до 12. Сега ще ви демонстрирам и двата варианта. Приложението Guitar Tuner. Отивам на Tools, избирам метроном. След това си избирам 50 BPM или 50 удара в минута. Това е добро начално темпо за тези упражнения. Сега ще ви покажа вторият вариант, който е хоризонтално по грифа. Отново само двата пръста използваме. С времето вие може да решите да разнообразите упражненията и съответно да свирите на произволни прагове от грифа, на произволни струни, отново само с двата пръста, при условие, че чувате ясно тоновете. Нашата цел тук с това упражнение е да чуваме много ясно тоновете и да създаваме мускулна памет. Мускулната памет е това, което ни позволява да напредваме в свирането на китара и пръстите ни да знаят точно как да натискат и точно къде. Единственото място, където има натиск, е във върховете на пръстите. Точно там вие натискате струната. Второто упражнение се нарича ръкоход с 4 пръста. Може да се досетите, че то е аналогично на първото, само че използваме и 4-те пръста. То звучи ето така. Това беше вертикалният вариант, а сега ще ви демонстрираме и хоризонтално как звучи ръкохода с 4 пръста. Стараем се всеки път, когато чуем кликането на метронома, да удряме струната. В началото няма да го оцелвате точно, но е важно да се опитвате да вървите в тази посока и постепенно ще сте все по-близо. Препоръчвам да свирите тези две упражнения по около 15 минути на ден. Запомнете, много е важно, много по-ефективно да свирите всеки ден по-малко, отколкото в един ден много, или пък 2 дни много и след това 5 или 6. Никак не. Тъй като мускулната памет е нещо, за което няма кратки преки пътища, тя се изгражда само единствено с много усърдие и постоянство. Друго нещо, което забравих да спомена преди малко, когато правите тези упражнения, варианта с двата пръста или пък с 4-те пръста, пробвайте да изсвирите всяко едно 4 пъти, един след друг. Ако чуете неясен тон или пък странен звук, повтаряте. Повтаряте го, докато не чуете
добър тон. Ако успеете да го свирите 4 пъти без грешка, тогава препоръчвам да вдигнете темпото с 10 удара в минута. Може би забелязахте, че като свирах всяка струна, всяка нота, аз променях движението на прецето. Това се нарича alternate picking. Тоест, веднъж надолу, веднъж нагоре. Ето така. Down, up, down, up. Това бяха първите 2 основни упражнения за загряване. Надявам се съм ви бил полезен. Отново благодаря, че сте тук, че сте открили това видео и че сте стигнали до тук. Пожелавам ви приятно свирене и до следващия път. Чао от мен!